Сега ще ви покажем как всички се вълнуваме, че ще имаме ново бебенце, всеки по свой си начин. Гери, ще ни разкажеш ли какво си научил? Да. Хайде, давай. Кошчето се смее, моята сестричка. Рита пелените, Гога си самичка. Ако те ме слуша и не плаче вече, ще нарисувам сарено човече. Малкото ни пеленаче, цяла вечер плаче. Часове натика врява и ни подлудява. И да дядо и се смее, гледай ти как пее. Става тази хубавица за оперна певица. Браво, мамо! А второто стихче, което си научил, ще ни го кажеш ли и него? Да. Кротко е заспала моята сестричка, лекичко подпряла, пузичка с ръчичка. Спи, сестричка мила, наше сладко бебе, спи, събирай сили, ще стоя при тебе. Мама е изляла, работа я чака, тебе аз ще пажа, че нали съм кака. Каката ми тя! Браво, мамо! Браво!